Alex, du hast dich an, aber du bist der Jürg. Du bist an, du bist die Über.
No. Сочи опитал е, сочи тялото пред него, дори да се прегазил. Радост на терен номер 1, ОФК София връща гол. 1-1. ОФК София връща 1-1. Айде, спокойно! Лошка! Къде отиваш, Янко? Все боди, пигове! Браво! Кристиус! Ще!
10, 10 пиво! Айде, Илия! Айде, мой тунче! Кой си остопката вместо теж да я искаш, ти се криеш за човека да бягаш от отговорност. Доска, все едно слушам себе си. Не, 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 не. Марковски, проблеми има ли бе? Руслане, слезе един път бе, водиш човек там. Алекс!
Četa! Probaja, da, ajde! Vamo! Stivi, stivi! Ne, ne, vodi, vodi, vodi! Ajde, Stivan! Ivo, Ivo, nalivaj Ivo! Alex, posle pretekstva! Oh.
съдията, съдията. София и Яра София, тук резултатът е 2 на 1 в полза на ОПК София. И го застани между тек и не го гони. За трето и четвърто място ще спорят отборите на Нефтохимик и Спартак 1919. За първо и второ място на края на... Не всички се там, бе! Хората са там, бе! Слави! Това е в набор 2007 година. Нищо, айде се стане. То твой човек, бе, как ще му дадеш да пие там, бе?
Смяна, господин Съдя. Пасивай. Илия, ла. Браво, браво! Христо! Христо! Алекс, първото е! Ей, дай!
Отстъпи, отстъпи малко линиите далече! Бутай, бутай напред! Много напред, тъпо! Дани, бутай назад! Дани, дани на Алекс на гърба, дани!
Повърти. Айде, Иво, може! Thank you.
Ставате на мене, Саше, брата, не се притеснявай! Дали не? Тодора, ще бъде пана четвърти номер! Дали не? Ей, дали не, не ми се гавате! Четвърти номер, Саше, брата! Звани го, бе! Ей, Масимо, внимавай! Тихо и кротко, ей!